Здравейте хора, добре дошли в моят канал. Днеска сме на пясъчните фигури и ще ги разгледаме с вас. Затова хайде! Тук между другото е много яко, защото сега го отварят всяко лято ги правят хората. Здравейте хора, добре дошли в моят канал и днеска сме на пясъчните фигури и сега хайде сме, за да може да видим в момента, за да видим какви са фигурите и сега ще видим, ще ги прочета и сме яки. Елате! Ще се учим от тях, но животът не пише бележки, а ни среща с болка и смях. Приятели, това е Али Баба и 40-те разбойници. Автор Радко Вълчев. Човешки съдби. Може би. Твоя мама. Много няма. Това е Хитър Петър и настрани ножда. Приятели, това е Аладин и вълшебната лампа. Приятели, това е Дартадан и тримата мускетари. Това е една от любимите ми приказки Снежанка и седемте чучета. Това е Пепеляшка, втората ми най-любима приказка. Това е най-любимата ми приказка Котарака Чизми. Една много весела приказка Пипи дългото чорапче. Те са във вила Великатела. Ама хубаво е да се вземеш защото има много елементи. Приятели, това е приключението на Пинокио. Денко го закарова. Това е Алиса в страната на чудесата. Ти си как говоря? Той го закарва, мами. Тук го знаеш, може да знаеш, че... Това е Джак Баши. Лате. А сещате ли се която приказка Аз не? Приятели, това беше от мен и заповядайте на Бургас фестивал 2025.
Ходете се, абонирайте се, лайкнете видеото и чао!